Украйна. Темата, която не излиза от новините през последните месеци. Ще станем ли свидетели на най-големия глобален военен конфликт от Втората световна насам или не? Днес съм решил да ви разкажа малко повече за самата държава Украйна и за това как се стигна до текущите събития. Налагаше се на няколко пъти да преработвам сценария, защото всичко се развива толкова бързо. Не забравяйте, че вие определяте коя да е следващата държава за 50 невероятни факта. Напишете ми един коментар и страната, която се повтаря най-много, става на видео. Давайте смело. Присъединете се към нашето семейство, като се абонирате за канала. Напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. Натискайки камбанката, тя ще ви информира за тях, когато ги кача. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги, са изписани тук и тук, а книгите ми, най-новата от които е 50 невероятни загадки, може да закупите от линкчетата долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. А тепер, чихотови видоцохо, не е много подходящо в този момент. Ако изключим Русия и извън континенталните територии на Франция, то Украйна става най-голямата по територия държава в цяла Европа със своите 603 000 квадратни километра, а населението е 44 милиона. Историята разказва за държава с името Киевска Рус, със столица Киев, която води началото на цивилизованото общество по онези земи още преди 1000 години. Тогава Москва или още не е съществувала, или е малко селище в покрайнините на тази държава. Макар и сложната си древна история, Украйна като държава води началото си от 1917 година, след Октомврийската революция, когато Ленин решава, че всяка една народност във вече бившата Руска империя има право на самопризнание. Това обаче са основите на Съветския съюз. Подобна е и съдбата на Беларус. А цялото това нещо много напомня за една държава тук на Балканите, не мислите ли? През 1991 година Украйна обявява независимост по мирен път след разпада на Съветския съюз. Границите са начертани, но сянката на Русия никога не се разсейва. Знамето на Украйна се помни доста лесно. Синьо и жълто. То символизира сините небеса и златните полета от пшеница. В Украйна се говорят два езика – украински и руски. Историята е много подобна на българския с македонския. Малко разлики в думите и произношенията. През 2019 година обаче се приема указ, който ограничава използването на руски език в Украйна. Още тогава, между другото, Путин се ядоси и предупреди, че така се изключва рускоговорящото население и че дори този указ е в разрез с собствената им конституция. Обзалагам се, че много от вас не знаят каква е валутата на Украйна. Аз ще ви кажа. Те пазаруват по магазините с украински гривни. 1 лев е равен на около 16 гривни, но сега курсът доста играе. Жените в Украйна са повече от мъжете. Така на всеки 85 мъже се падат по 100 жени. Това обаче, за съжаление, е остатък от Втората световна война, когато 1 на всеки 5 украински граждани губи живота си в този конфликт. Столицата е Киев, с население от около 3 милиона души, и градът носи името на един от братята основатели Кий, като Киев буквално означава на Кий. Най-дълбоката метростанция в целия свят се намира в Киев. Тя е разположена на цели 105 метра под земята. До нея се стига чрез 2 специални ескалатора и макар да са доста бързи, ще трябва да прекарате над 5 минути на тях, за да стигнете до мотрисите, което също е своеобразен рекорд. Очевидно украинците си падат доста и по Макдоналдс, защото третият най-натоварен ресторант от веригата в целия свят се намира в Киев. Една от най-големите катастрофи в световен мащаб сполита Украйна през 1986 година и това е ядрената трагедия в Чернобил. Говорили сме много по темата и дори имам цяла топ-класация посветена на Чернобил, затова тук няма да засягаме в дълбочина. Пък и има страхотен сериал, който може да гледате. Макар да е разположена на север и да има излъз на 2 морета,
Украйна си има собствена малка пустиня, която носи името Алешковски пясъци. Тя е с немалък диаметър, цели 15 км, и в миналото е била обградена от борови гори, за да не се разпространява. Украйна се смята за житницата на Европа. Климатът и черноземните почви позволяват отглеждането на огромни количества пшеница и затова тя се нарежда начално място по износ на зърно. Една от най-дългите пещери в Евразия се намира в Украйна и носи името Оптимистична. Всъщност това наименование идва от факта, че изследователите са били вечно оптимистични, че ще изстигнат края, но уви това така и не се случва. За момента са маркирани 230 км пещерни коридори, но Оптимистична има още какво да крие. Част от Карпатите се намират на украинска територия и може би не знаете, но те имат цели 51 ски курорта. Ние колко имаме между другото? 2, 3, 4... Ако искате, я ги избройте в коментарите. Наистина, макар и по-голямата част от Украйна да е равнинна, те имат страшно развит ски туризъм. Картата на лифта там, между другото, не е 80 лева за един ден, ами около 20-30. Знаехте ли, че първата конституция в целия свят е написана в Украйна през 1710 година? За първи път в документ се разделят властите и се описват правата на гражданите и на правителството. Националното ястие е борщ, така известната червена супа, направена от цвекло, а най-известната напитка е хорилка. Алкохол подобен на водката, но с люта чушка вътре. Пил съм го топе. Знаехте ли, че украинците са много по-големи фенове на компотите от нас? През зимата те си го пият като чай, като го притоплят барабар с плодовете. Не знам защо, ама аз винаги съм го предпочитал ледено студен. Просто няма как някъде в интернет да не сте виждали снимката до мен. Това е така известният тунел на любовта. Между другото, винаги съм си мислил, че е някъде в Холандия, но той се оказва между градчетата Клеван и Оржив в Украйна. Най-големият самолет правен някога е Антонов Ан-225 Мрия, който между другото е конструиран в Украйна по време на Съветския съюз. Неговата товароспособност е 280 тона. Знаехте ли, че корените на великденската традиция да боядисваме яйца произлизат от Украйна? Там за първи път използват бои и восък за украса. По време на Съветския съюз, украинците, притежаващи земя, или така известните кулаци, са били обявявани за противници на режима и са или избивани, или изпращани на лагери нагоре в Сибир. Така в ден днешен около 3 милиона украинци все още живеят в северните части на Русия. В епизода с тайните на СССР и КГБ ви разказах за така известният Гладомор, времето в което близо 5 милиона украинци умират от глад заради решение на Москва. Общо взето двете държави имат доста бурна и тъжна история помежду си. След разпада на Съветския съюз, Украйна е третата държава в света по брой ядрени оръжия, след САЩ и Русия. Те имат над 1000 такива бойни глави. През 1996 година, по собствено желание, предава част от тях на Москва, а другите унищожава. Дали е по собствено желание, все още е спорно, но запомнете тази мисъл. Скъпи приятели, навлизаме в по-сериозната част на това видео, където ще ви разкажа как се стигна до тази война, какви са вероятните причини и подбуди и дали ще последва някаква ескалация. Само преди малко споменах ядрени оръжия. Предаването им става с подписването на Будапештенския меморандум от 1994 година, когато Украйна казва, че повече няма да разработва такива оръжия и предава всичко каквото има. На 19 февруари 2022 година, т.е. преди около 2 седмици, президентът на Украйна Зеленски намекна тъничко, че все пак може да обогати уран с цел оръжие. Тази информация не е много известна, но анализатори смятат, че последната капка прелява чашата и затова Путин реагирал. Нека обаче набързаме и да проследим историята и проблемите между Русия и Украйна, които водят началото си още от съветски времена. През 1922 година Украйна е официално абсорбирана от Съветския съюз и до 1991 е под
постоянен натиск от тях. Украинците днес помнят тези времена и искат да се дистанцират от тях. Евромайдан, или в превод Европлощад. Така станаха известни бурните протести от 2013 година, където внезапно правителството на Украйна реши да изостави споразумението си с Европа и да се насочи към по-тесни връзки с Русия и Евразия. Това решение вбеси украинските граждани, които искаха не руско, ами европейско бъдеще за страната си. Протестите, ако си спомняте, наистина бяха мащабни. Около 1 милион човека излизаха по улиците на Киев всеки ден. Те блокираха държавата и административните сгради, бутаха се статуи свързани с Русия и така правителството в един момент беше свалено. Говори се между другото, че Америка има сериозен пръст в целия този преврат. Така Украйна се здоби с ново правителство, което пое на път към Европа, а не към Русия. Протестите спряха и гражданите бяха доволни, но пък се появиха проруски сепаратисти, които започнаха да правят проблеми в източните части на държавата, известни като Донбас. Трябва да спомена, че тези територии са с над 50% етнически руснаци. Русия, както се сещате, изобщо не беше доволна от новите западни наклонности на Украйна и отговорът не закъсня. През 2014 година Русия анексира Крим чрез референдум. Правя такива жестове, защото положението беше или подписвате, или сещате се. Така Украйна отстъпи. Впрочем, Крим е предадена от Русия на Украйна през 1954 година в знак на, и тук цитирам, вечно приятелство. Вижте само как се менят времената, а? От 2014 година насам, двете територии, Донецк и Луганск, известни заедно като Донбас, са обект на постоянен военен конфликт между сепаратистите и украинското правителство. А от февруари тази година, отново преди 2-3 седмици, се обявиха за самостоятелни републики, но са признати единствено от Русия. От едната страна на този конфликт, Европейския съюз и САЩ подкрепят правителството на Украйна. От другата страна обаче, Русия пък подкрепя сепаратистите. И така нещата просто се проточват с години. Поетият от Украйна път към Европейския съюз и НАТО очевидно дразни Путин и от 2014 година насам отношенията между двете държави само се влошават. Така стигаме до момента, в който се намираме. Русия обявява война на Украйна под претекст военна операция в Донбас. Сигурно сега се питате, какво иска Русия? Какъв му е проблема на Путин? И защо напада свободна държава и народ, който не му е направил нищо? Правилният въпрос обаче е, какво не иска Русия? А Русия не иска Украйна да влезе в НАТО. От една страна разбираме причините и подбудите за действията на Путин, но от друга няма как да одобрим методите му. По-добре вижте какво имам предвид, преди да сте ме упрекнали. На вашите екрани е карта на американските военни бази по целия свят. Забелязвате ли колко са много и как обграждат Русия? 750 военни бази в над 80 държави. Това са само публично признатите. Кой знае още колко се пазят в тайна? Ето на вашите екрани базите на Русия в световен мащаб. Значително по-малко и разположени в нейна близост. Само в Европа има над 100 американски военни бази. Защо? Какво търсят тук? Тяхното оправдание е НАТО. В момента единственият буфер между Русия и НАТО са Украйна и Беларус. Влезе ли Украйна в НАТО, каквито са всъщност намеренията, Русия губи позиции и така реално американците им стигат до задния двор. Така че тук от една страна можем да разберем опасенията на Путин. Пък и обещанието на Алианса от 90-те години да не се разширява дори инч на изток не е спазено и прибалтийските държави са анексирани. Какво ги бърка САЩ и защо и в този случай си бутат носа, както навсякъде другаде по света? Сигурно това е въпрос, който много от вас си задават. Ами малко като се замислим, те биха имали най-голяма изгода от цялата тази ситуация. Първо, една война в Европа би спасила до някъде така и така затъващата им финансово държава. Знаете ли колко е външният им дълг? В края на миналата година надхвърли $30 трилиона. Второ,
Прекъснат ли зависимостта на Европа от Русия, ще ни направят зависими от тях. Говори, разбира се, за газа и горивата. Сигурно знаете, че горе-долу половината от газопроводите към Европа минават през територията на Украйна. Въпреки военните действия обаче, газта и през Беларус си тече с пълна сила към Европа. Бизнесът си е бизнес. Германия упреква действията на Путин, но въпреки това продължава да си цоца газ. Скъпи приятели, зависимост. Това е ключовата дума тук и вероятна причина за всичко. Европа си е зависима от Русия и Путин иска да продължава да е така. САЩ пък естествено на своя страна искат стария континент да е зависим от тях, чрез доставки на горива и стоки. Затова с години Запада налива масло в огъня в онзи регион и просто стоят и гледат мача. В крайна сметка войната е икономическа и отново са намесени пустите му пари. Зеленски, президентът на Украйна, не крие американските си наклонности и през последните месеци и години демонстрира доста антируско отношение в държавата си, в която огромна част от населението са етнически руснаци. Общо взето, погледнато обективно, Путин може да има своите доводи, но те никога не включват братоубийствена война. Това негово действие може да разпали много по-сериозни конфликти, а и направо не знам какво да кажа за невинните човешки животи, които ще бъдат погубени. Със сигурност обаче този конфликт може да преобрази повече Европа, отколкото COVID успя. Как би свършило всичко? Ами никой не знае. Най-страховитият сценарий включва глобален военен конфликт, като от едната страна е НАТО, Европа и САЩ, а от другата Русия, подкрепена от Китай. На всички е ясно, че Русия и Китай са си приятелчета и само вижте как Путин изчака удобно Олимпиадата да свърши, преди да започне действия. Безпрецедентните санкции на света към Русия очевидно не плашат Путин, който си продължава вироглаво напред. Целта очевидно е подчиняване на Украйна и назначаване на правителство, което да служи на интересите на Русия. Границите на Украйна обаче са начертани преди десетилетия. Тя е свободна държава. Не може просто да влизаш и да я нападаш с военна сила. Това е безумие за 21 век в Европа. Както знаем от историята, войната има много лица и едно от силните е пропагандата. Много трябва да внимавате какво четете, откъде идва информацията и в какво да вярвате. Следват много несигурни времена, а с наличието на интернет ще е направо страшно. Най-лошото е, че болшинството руснаци подкрепят действията на Путин и одобрението му расте, въпреки протестите, за които чуваме в Русия. Дали това е дело на пропагандата или просто руснаците винаги са смятали Украйна за част от Русия, не е ясно. Всъщност, като се замислим, единствено руските граждани могат да окажат някакъв натиск на Путин и да го спрат. Знам, че сред вас има много проруско настроени хора, които подкрепят действията на Путин, но хора, замислете се, това е война, не провокирана окупация. Само да ви кажа, че в очите на президента Путин, нашата държава не е особен приятел. И днес може да сте силни и смели зад клавиатурите, но утре ако ви тропнат на вратата, ще видим. Скъпи приятели, по-страшно нещо от войната няма. Наистина не знам кога най-накрая човечеството ще си научи урока. Смятам, че действията на Путин са прекалени, граничащи с безумието в 21 век и със сигурност ще костват много невинни човешки животи. Молете се този конфликт да не ни застигне и нас. Ако видеото ви е харесало и ви е било информативно, може да го подкрепите с един палец нагоре. Абонирайте се за канала супер лесно, като натиснете на кръгчето с моята снимка ето тук, а ако ви се гледа нещо друго интересно и готино, може да натиснете някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен, да се помолим за Украйна. Чао и до нови срещи!